Падни. Търси как да влезе. Как мъжка е? Това е женска, пич. Има хуила. Как ще има? Какво набара там? Някаква простотия. Какво да се кажеш? Аре, бе! Чакай, той ще дойде пак, ще дойде другото. А бах цвети, ама те изобщо не си поплют. Даже не са изчакали с тъмни. Май повече да сложиш това. Това за сега се задоволява с този плик, който всъщност е само плик. Къде? Чакай да отстъпа малко, може да... Втори дуба ще има, втори дуба. Стига, пич. Аз ти кажа, че им трябва да се нямат пресет. Сега ще ти към другите платки, гледай. Бах ти прасето. Хвърли му една брадва. Близо ли? Не, няма. Маташ от цял пас. Я тръгни да го гониш, ще е интересен с него. Направихме